и редът се пред очите в сънят ми, като картини закачени в умът ми. Страни като САЩ, които са много демократични, правила като вечерния час действат много строго. Родителите там търпят санкции, ако оставят децата си от дома без надзор на възрастен, и дори могат да загубят родителските си права. Много от нас са свикнали да се оправят сами още от малки, като са контролирани, например, само по телефона. В родното БГ родителите бачкат по много, не изкарват достатъчно пари, за да наемат детегледачка. Заети са по цял ден и проблемите им са много. В БГ има закон за вечерния час, а някой спазва ли го? Здравейте, приятели! Вие сте с рубриката Teen Time. Благодарим ви за отзивите от първото предаване, без значение какви сте, дали ни харесвате или не. Важното е, че има някаква реакция. Темата ни днес е за и против вечерния час. Това всъщност е вечният сблъсък между родители и деца. Че то не е сблъсък, ми се е направо налагане на мнение. Да, така е. Дори се оказа, че ние тримата мислим различно на тази тема. Аз съм за вечерния час, даже имам такъв. Аз лично съм против вечерния час, но винаги съм се прибирал до 10:30. Аз съм и за и против вечерния час. От една страна съм за, защото всеки родител трябва да знае какво върши детето му. А от друга страна съм против вечерния час, защото всъщност ако има нещо да се случва, то ще се случи и преди 22 часа. Знаете ли, че в България има закон за вечерния час? Аз знам, че има такъв закон, но този закон е един закон. Ако си под 14, трябва да си навънка до 8 часа, а ако си над 14, трябва да си навънка след 22 часа. Защо, примерно, не променят закона за 16 годишните, над 16 годишните, които би трябвало вече да са по-зрели с 1-2 часа по-късно? Ако искаш да посетиш някой концерт или някакво мероприятие след 22 часа, ти трябва да нарушиш закона. Добре, и редно ли е според вас да има специален закон или това трябва да се остави на нашите родители? Общо взето родителите отговарят за нас и за нашите действия. Да, така е. Даже всъщност семейството е основната градивна частица на нашето възпитание и самосъзнание. Ако имаш съвест, ще се прибираш на време. Като стана въпрос за съвест, вие в колко часа се прибирате? Аз нямам вечерен час, никога не съм имала, но явно моите родители са ме възпитали правилно и никога не съм имала проблем с вечерното излизане. Аз лично дори да съм против вечерния час, винаги се прибирам до 10:30. Знаете ли, че дори закона предвижда парична санкция за родителите, които пускат децата си след 22 часа навън, и тя е в размер от 300 до 5000 лева. Добре, и какво ще стане с тия родители, дето нямат пари да платят? Защо не се приложи практиката обществено полезен труд, която е добре позната по целия свят? Повечето от нашите връстници са на мнение, че не трябва да имат вечерен час. Това ще стане ясно от отговорите в анкетата. Здравейте, ние сме от преданието Плен за плен с рубриката Teen Time. Мислите ли, че трябва да имате вечерен час? Според мен е да. Не, защо? Да. Не. Да. Да, може би е хубаво да има вечерен час за непълнолетните деца. А защо? Защото ще е по-безопасно за всички. Да няма насилие на децата, в смисъл те вечер се разхождат много опасни хора. Това е много добре според мен, защото много тинейджерите, в смисъл няма, като останат по-докъсно и почват да навлизат в среди, които са много вредни за тях. От една страна за, от друга против, защото има опасност за по-малките, които ходят без надзор напред-назад. Родителите като не им обръщат внимание. В такъв случай е по-добре, обаче. Според мен не трябва да имаме, защото все пак и ние имаме лично време, което трябва да се спазва спрямо нашата гледна точка. Ти имаш ли вечерен час? Имам, но съм против. Против него си. А защо си против? Защото по принцип хората трябва да се прибират когато искат, а не родителите да им казват колко часа. Не мисля, че трябва да ни поставят някакви ограничения, но от една страна добре има. Така, след като трябва да се въведе. Добре, а не мислиш, че примерно твоите родители биха се притеснили, ако се прибираш когато ти искаш? Бих се притеснили, обаче аз се обаждам и те не ми забраняват някакъв час, нямам. Вие лично имате ли вечерен час? Да. Все още не. Не, никога не ми е налаган, не се налагало. До сега не съм вършил разни неща, за които трябва да се наложи. Знаеш ли, че има закон за вечерния час? Да, знам.
8 часа е по принцип. Знаеш, че има дори парична санкция, която е в размер от 300 до 5000 лева за твоите родители, ако случайно си навън след вечерния си час. Да, знам, че има. Добре, ами ако случайно те хвана, че си навън? Ами не знам. Не си мислила? Не. А според вас, какво може да направите по-интересно след 10 часа? Нищо. А смяташ ли, че нещо по-различно може да се случи навън след 22 часа? Ако има такива, които нямат контрол, родителите нямат контрол на децата, може. А родителите ти пускат ли те след 10 часа? Не. Просто опасни са времената. Обикновено като ни поставят някакви ограничения и забрани, ние смятаме, че родителите ни пак са полудели. Нека видим какво мислят и самите родители за това. Ние сме от предаването Плевен за Плевен, рубриката Teen Time, и днешната ни тема е за и против вечерния час. Мислите ли, че децата ви трябва да имат вечерен час? Ами не би трябвало. Да, определено. Не. Според мен не би трябвало да имат. Да, определено. Определено не. Нямаме деца все още. Да, моето мнение е определено трябва да има вечерен час. Принципно да. Не може да стоят по цяла нощ и на сутринта да са на училище. А налагате ли им го? Да. Да, и то е до 8 часа. Тоест по светло навънка може, по тъмно вкъщи. А знаете ли, че има такъв закон за вечерния час? Да. Не знам. Знам. И какво по-различно според вас може да се случи след 22 часа, когато едно дете е навън? Много неща могат да се случат, когато е след 22 часа, но ако щете, може да се ограничи консумация на алкохол и наркотици и така нататък. Да, така е. Дори нищо по-различно, примерно, не могат да правят след 22 часа, което могат да го правят през деня. Напротив, много неща могат да правят след 22 часа. Тогава вече малко по-сложно става. Ако човек е така настроен, не разбира се, но нека да вземем мерки. Така е по-добре. Друг е въпросът дали детето го спазва и какво ние правиме след като не го е спазило. Това е много трудно. По принцип всичко опира до съзнанието, но наистина след 22 вече не е подходящо време да бъдат учениците навън. По какво се различават учениците от свободните младежи? Аз като вървя по улиците не мога да направя тази разлика. Мисля, че е хубаво да има вечерен час, за да се почувстват истински свободни, когато завършат училище. Иначе за мен някак си се сливат нещата и се обезмислят. Това беше всичко от нас. Надявам се да сме ви били интересни и полезни. Чакаме отново вашите реакции. Аз пък искам да обявя следващата тема, която ще бъде за стиловите ограничения в музиката. Посвещаваме този трак на брат ми, на Ицо, който в момента е на командно дишане. И се чакаме те всички, брат. Надяваме се и се молиме да се оправиш.